Чай, че тук започнах много бързо да говоря като някакъв ненормален. Сам... Лизар! Лизар! Въби ви Лизар! Фъглям. Някакъв. Че го уби. Абе, добавих Велидар, звъни му е! Так, Че на мен ми звъни. всичко... Айде, целия съм въжен. Ооо... Велидара, ние играем Good от Craft и снимаме клип, кажи хай на тубата. на каква туба? Каква? Знаеш какво ще ти дам? Ела да ти дам Iron Match. Thank you very much! Че от тук ще го прави. Мъч! Сега от тук е чудото как Ще да си мъни 3 сити и тя ми се е запазила. Ето, готово. Ох. Ох. Ай, давай да отидем да ги убием. Трима са, давай. Пускай хакчето и да започваме. О, един е цял Iron. Давай, нападай го. Нападам. Айде. Аз взех всичко. Аз ти само меча. И да, Даймонд и дай да си изва. Дай крачето. Ти имаш каска на... Thank you. Так му за един цял айрон да бъда. И аз същия. Ама виж какво имам аз. Ето че е айрон меч. Да бе. Дай да отидем в къщата. Да видим. Искаш ли перла? Знаеш колко перли имам? Дай ми малко. Перли, аз пък... Храна? Голен и попа, голен и... Ти дам 2, защото имам 4. Дай в къщата. Да намерим лук. Аз имам малко сили. Дай да влезем в къщата, че... То пък... Игати къщата. Няма вход. Има, аз намерих. И аз го намерих. Има ли нещо вътре? Има чест. Честно казвам, още не съм намерил. Често ме е ограбен. То пък. Само един Горе чест. има един ендър чест. Как ще отидем? Сега. Подробности. Няма да Да, излиза. перо, ако имаш. Топът ни бачка. Няма да излиза ти навънка. После. После. Да остана 12 часа после. Да бе, 12. Значи няма да съм. Еми, Аз бях навънка. Отидох на центъра и никой нямаше. аз тогава бях станал. Който се чува това да се намали звука. Хайде се за това. Това е от една игра. Може ли да видя аз какво има? Нищо нямаше. Аз нищо не съм взел. Някой ми е писал на мен. Ми трябва тия кодове. Как ще отида за този? Нищо няма. Имам 11 паразоли. Аз имам 11 параза. Чакам та. На тука. На тука, бе. Каничула. Чакай, видях един човечец. Каничула. Човече. Тя е женичка е. Абе, тя е женичка е. Лодка е. Даймонд! Дай ще вземеш. Сега. Ти един даймонд, че аз имам даймонд. Ти. Чочко! Чочко, кой ни биже? Чочко, не слушнеш. Добре, дай ме бутушките. Чай, бе. И аз искам някои неща, бе. Ти отграби почти всичко. Имам 2. Ма, сега ни на спириката. Имам 2 даймонда. Това даймонд бутушки ли? Имам един. Ниде. Каничула. Толкова много букуци имал. Дай ми единия даймонд. Митко, какво значи каничула? Ти имаш един, аз ако вземем още един ще ти дам. Нямаш ли, бе?
Имам два само. Пък и ти имаш един. Митко, с нощи като Кален направи банера, знаеш какво казах? Какво? Кажи му какво казах. Коничуа. Де я знам. Че се разпадни. Бе, да бе. Ще се Той раз... наистина ще се разпадне. Бялото се разпадни надолу. А къде си, Митко? Няма ма. До моста съм. Аз отивам за другия чест, става ли? Аз намерих даймонд, ела. Аз намерих бургери. Браво на тебе, бургер. Аз ще ям кюфтета и кебабчета. Аз имам за другия да е. Хубаво. Той има още 3. Охо, 4. Аре, аз ще ходя на центъра. Хубаво. Айде, Марзеланко, поставайте. Не, после. Не. Няма не. Не си. Абе, брат, 12 часа е, за къде да излизаме вече? Имам 11 еран. Докошим до еран и почва матча. Айде. Имаш ли златна ябълка? Не, ама имам диамант. Къде е крафтинга? Ето го. Бързо, меч. Фак. Айде, започвам аз. Сега да не вземат топ, ребят. О, на едно сърце, брат, на половин сърце. Меч, Да. колко ще ти от атака? Брат, ела да ме защитаваш малко де. Добре. Това беше пълен хакер. Но то ние не сме ли? А сега ние ли сме? Ами, да, ние сме двамата. Чакай. Давай да започваме. Чакай, не. Я стана малко крафтинга. Аз имам само 3 диаманта. Направи меч. Ти нямаш ли? Нямам 2 диаманта, там е още един. Фърлих ти го меча. Добре. Направо сме направо. Да е честна битката. Айде, започваме ли? 2. 2, 3. Айде, без хак. Фак. Пубен сайце, бате. Я да това почнах да викам. Yes! По-добър съм в ПП. Айде сега на нещо друго. По някакъв мазен късмет. Айде сега на нещо друго. Ай на Skywars. Ама това и хора, това ще е от клипчето. Сега ще правим втори клип. Да. Ще го качваме. Да, и това ще е от това клипче обаче. Да. Айде, чао.